Сега, първо здравейте. Второ да дойдем всъщността на нещата. Реших да посмъкна килограмите, които съм качала. И те килограмите не са 5 килограма или нещо такова, ми са доста. И реших да тичам. Обаче, след като започнах тренировките и то доста интензивно, говорим от сорта на ден по 3 по 5 км. След завършване на тренировката имах страшни парене в коленете и в двете колене. И усетих, че това може да е от наднормалното тегло, което съм натрупала. И поради тази причина реших да питам Google AI. И Google AI каза, че с тези килограми, които съм качила, не трябва въобще да тичам, ами по-скоро да вървя бързо. Като бързо вървене е равно на тичането. Защото може да доведе до сериозни последици и няма да е приятно за никого. Така че от днеска започнах да вървя, а не да тичам, за което е, така да кажем, много ми е търсене. Смисъл такъв, че свикнах да се тичам и изведнъж да почвам да вървя само. Не ми е много окей, ама гледам да има активност пак, каквото ще. И след като свален килограми, то доста килограми, чак след това ще мога да тичам, тъй като според изчисленията на Google натоварвам самите колена с поне по 300-400 кг от тичането. Така че поне така ще ви покажа някои места в Видин, на които ако решите да дойдете, да видите съответно и да поручите преди да дойдете кое какво е, защото аз няма да ви кажа. Така че да започваме, като днеска до момента съм изтичала, то не се вижда, после ще го покажа. До момента съм извървяла 30 минути, като по принцип трябваше да вървя по програма 40 минути. Но това при мен няма как да се случи. И затова сигурно ще направим час и половина-2. Така че да видим. Аз бях направила и предишни видеа, които тичах. Ама не съм сигурна, че искам да ги качвам. Не знам защо. Ама ще видим. Може и да реша друго. Останете на разположение да видите гледките. Това е река Дунав. Тук отсреща е Румъния. Се рече Калафат. А тук е Визин. България. Следователно, ние сме много близо Румъния, което означава, че за 10 минути минаваш този мост. Не знам дали знаете, дали сте гледали предишните видеа, където съм споделила, че този мост там, всъщност влака също може да минава от там. Само, че то спира на Крайова и в малките гари, които са в Румъния. Като дестинацията основна е от България, от Видин до Крайова. Така. Може да отивате и с кола, защото ни ходихме и наистина Калафат е на страшно близо. 10 минути от Видин до там. Друго, тук близко е и Сърбия. Като Сърбия има две граници. Единия е да минете през Брегово, другия е да минете през Зайчар. Като Зайчар е от Видин някъде 30 км. Мисля, че беше, ако не се лъжа. Брегово е от Видин там някъде 20 минути, не повече. Зависи как караш, нали? Така че ви мога да се изберете. Града е много хубав. Просто да не говоря политически в никакъв случай.
Просто трябва малко по-хубава поддръжка. Иначе красота. Сега, примерно, сега ще ви покажа всъщност. Ние виждаме тук водата, нали така? По принцип, водата се е качвала и догоре. Където е там, не човек. Се е качвала и догоре. Смятай. Единствено, не знам този паметник тук. За какво е? И който да питам някак си не може да ми отговори. Въпреки, че се отвиди. Това е друг въпрос. Така че, да. Има пължуващи. Днеска няма да пече бе хора. Какъв плашки петля? Сега да ви покажа паметника и със сигурност като проуча ще му сложа някаква отметка накъде. Ето го паметника. Да ви доближа. Но определено никой не може да ми обясни за какво е и така нататък. И със сигурност тук ще се намеси интелекта изкуствения. Така че да. Сега минаваме през едни чукари. Да. Продошла е водата. Миналата седмица беше по-навътре. Но що мога да мина от там до другата част, където по принцип не може да се минава. Да, някой се е забрал кащите. Хора, може да си вземете кащите. Не дейте да тръгвате горе. Смисъл. Основно диетата, която спазвам. То не е диета, по-скоро е режим, защото имам часове, в които се храня, имам часове, в които не се храня, имам точно часове, в които спазвам това нещо. В смисъл, ям на определено време. И пия много вода. Даже и сега съм с водичка тук. Пия много вода, защото водата е от голямо значение. Газирано гледам да не пия въобще. Ако пия, ще да е просто една глътка, доколкото да ми мине мерак. Сладкото съм го ограничила до минимум, което означава, че въобще нямам, с изключение на онзи, жените знаят периода. И това да е едно малко, колкото да ми мина. Общо взето хора, мотивирайте се. Значи спорта е здраве. Аз преди да дойде ковида съм била страшно спортно активна, плуване, бягане и какво ли не. И сега се възвръщам. Просто трябва аз да се чувствам добре в тялото си. Не някой да ви казва или по някакъв начин да ви обижда, защото по принцип хората обиждат на външен вид. Ама знам какви са тия хора. Както и да е. Вие за вас го правете, за да се чувствате вие добре. Но трябва да започнете и иска постоянство. Не нали един ден да го правим, друг ден да не го правим, освен ако нямаме доста сериозни извинителни причини. От сорта на женското. От сорта на някъде нещо ще се контузи, тогава трябва да спрете. Колко хубаво се минава и корабче. Трябва да започнете. Вие сами трябва да сте мотивацията. Въпреки, че да си призная, до някъде се мотивирах от лелчета Йоана Йоков. Обичам. Така че... Но другата част зависи от вас. Така че, къде сме? Да видим корабчето отблизо. Живото още по-близо. Сърбия! Вижте, там има още кораби. Красиво е. Сръбското знаме. Само да подчертая, бяхме ходили в Неготин, той е в Сърбия. И повярвайте ми, минаваме от някакви малки грачета ли са, селцета ли са, не знам. И бях ахнала. Такива къщи, такова чудо не бях видяла никъде. Аз мисля, че тук прекаляват с правенето на къщите, ама съм се объркала. Иначе красота. Просто, и другото, като караш, не усещаш колата, реално погледното, защото пътя е толкова изчистен, толкова е прав, че ти е готино. Просто ти е готино.
Така че отидете, вижте. И не се спирайте, просто обикаляте света. Значи не е толкова скъпо, повярвайте ми, отколкото си мислите. Даже въобще не е скъпо. Въпросът е как ще си разпределите бюджета. Можете, повярвайте. И аз мисля, че няма да мога, ама съчетават се много добре нещата. Въпросът е как ще се организираш. Финансова гледна точка най-вече. Лесно е да запазиш, лесно е да отидеш, лесно е всичко стана. Но много е важно вие как ще се организирате финансово. Пътувайте, защото един път се живее. Не може да сме само в България. Така че пътувайте. След малко ще ви покажа, между другото, статуята на пловеца. Така му казват, като тази статуя на пловеца гледа към Румъния. Казват, че статуята на пловеца пазел Дунава. И така казват. Сега, разберете така. Ако има някаква друга информация, която трябва да вметне, нещо, което не съм обяснила и така нататък, просто някъде горе в видеята отстрани ще го напиша. Може да го ползирате и да го прочетете, а може и просто ви сами да влезете и да видите кое какво е, що е и така нататък. Надях се, не иска да има круизен кораб. Но това, което гледам, круизен кораб няма, така че не иска нямате късмет. По принцип, в старото видео има, евентуално ще прикача за круизния кораб, защото във Видин, и не само, но тъй като сме във Видин, спират много круизни кораби, като те идват от различни държави. Като интересното е, че когато едната вечер бяхме излезли и видяхме някакъв кораб, снимах го и естествено Google. И Google каза, че са по принцип са собственост на Швейцария. Обаче в Швейцария река Дунав не минава там. Но имаше там някакви причини, поради които може да регистрират в Швейцария. Но да. И друго. Може да работите в тия круизни. Това не са круизни кораби. Така им казват, ама те са много малки, за да са круиз. Ама са такива големи кораби, които пътуват по река Дунав. Така че, сапун. Тук може да намериш какво ли не. От А до Я. Ако нещо, примерно сапун нямате, шампуан нямате, веро нямате, може да се намери. Не се притеснявайте, все някъде ще изкочи. Та сега ще ви покажа статуята на пловеца. Не знам, може би ще кача и старото видео, защото там също имаше информация. Сега да ви покажа. Знаете ли, че ви излъгах? В момента има круизен кораб. Тук. Не са круизни кораби, но така ще ги наричаме. Защото така ги разбрах. И така, ще ги продължавам. Сега ще ви го покажа. Не мога да ви ги покажа отвътре, ама ще ви ги покажа отвънка. Огромни са. И точат вода. Ама имат водомер. Така, Spirit of the Danube. Окей. Сега малко ще ви покажа и кораба, на който може да дойде да хапате. Ето зад мен. На Бононята. Сега е часът на истината за круизен кораб. Ето така изглеждат. Ама са много дълги. И те даже са 2 круизни кораба в момента. Топ. Знамената. Много са големи и са дълги. То по-скоро са дълги. И хората си хапват. Там може да се гледа от кухнята. Тук. И хората отгоре да правят. Накратко, доста често идват. И... между другото, наистина на тези кораби може да се намерите и работа.
Ако обичате да пътувате и искате да сте по Дунава и така нататък, може да се намерите, защото лично на мен във Фейсбук не спира да ми изкача за тях. Казвате. Топ. Ресторантче, туюна. Сега с малко ще ви покажа и втория. Втория явно е дошъл скоро, защото има слизащи. Сага. Дем! Та да, днес изкарахме къспет. Даже с 2 круизни кораба, не един. Ще покажа и другия. Много са дълги хора. Много са дълги. Направо. Чай да видим другия. И идват и ги взимат там с автобуси и така нататък и ги водят насам там, защото до Видин е Белоградчик. Белоградчишките скали. Само да ви кажа, че 3 пъти ходих и в 3 пъти имаше мъгла и така и не ги видях. И на 4-тия път вече ги видях. Но тази мой късмет. И предполагам, че тук хората спят. Защото се спърдат. Да, гледай се. Топ. Много готино. Един ден я ще се кача на тях. Казала съм. Бати, знамето. Това е швейцарското знаме. Ти лут ли си? Гледай. Хора, развълнуваха се едно, че аз съм на този кораб. Ама съм много готин човек отлези. Гледай знамето. Много готин. Наистина. Това първото беше качили по-луксовно. Това второто. Абе да си на този кораб. Все тая колко е голям лукс. Или не е лукс. Има ли къде да спиш, всичко е точно. Всичко друго може да се оправи. Така че, да. Ще видим само, че този не видях. И този ли е с това за швейцарско знаме в бота? Лут ли си, да? Много обичам Швейцария. Бем! Баса! Сега ще ви го покажа. Не знам какво точно ме привлича в тях, но определено. Още едно нещо, което не разбирам каква е символиката като цяло. Ето това тук. И там горе на върха има котва. Ще разберем. Ще да вдигнем. По принцип, тук като тичам, има много рибари. Сутринта рано, но за момента видях само един и той беше по-напред. Защото по принцип седят точно тук но там. Обаче ги няма днеска. А и времето е... Между с нощи валя. Да започна там. С нощи валя. Обаче не валя толкова да намокри кой знае какво. Още заето тук, където ги виждате и тук зад мене, това е мокрото, няма нищо повече. В принцип го даха от 11 часа до 6-7 часа да вали. Обаче не валя толкова. Ама яко гърмя. Единия път към 12 часа накъде гърмя много, защото се събудих. Стреснах се и се събудих. И така. И пак се накалих. И пък от напа. Али това си излязва. Сега. Но... Абе, много си обичам Видин. Обаче... И тук и въздуха е различен, защото тук няма заводи. Като в Бургас. В Бургас си имаме Кроношпани, Лукойли, не знам си какво. Сутринта в 3-4 часа ставаш и ти мириши на да не казвам какво. Но това е друга тема.
Та тук е готино, защото наистина не ти мириши на отвърт. Да. Иначе като слезеш на морето е топло. Нали, морското си е морско. Но, така. И на връщане, защото сега отивам към Колодрума, няма да се качвам горе, защото правят ремонти покрай него, покрай стадиона. Но буквално в края на Видин вече, или в началото, зависимост от къде идвате и тръгвате и така нататък, е така наречен Колодрум. За мен това е стадион, защото вътре има къде децата да играят футбол и според мен може и да тичаш вътре. Ама, що ми казват Колодрум, казваме Колодрум и ние какво правим. Та, сега малко ще ви оставя с гледката на Дунава. И на връщане пак ще снимам круизните кораби. И после, естествено, емблемата на Видин, Баба Вида. И нещо да ви кажа. Там, на Баба Вида, моят човек беше ми предложил. Това отдавна вече, но за мен е сантиментално. Единственият минус, който беше се случил тогава, че един негов приятел беше се развил с жена си и да, леко се свързаха двете неща. Както и да е. Въпреки всичко, позитив вайб, т.е. позитивна енергия, позитивно мислене и така нататък. Но сега ще ви покажа Дунава, за да му се насладите и вие. Какво да ви кажа? Лошото единственото е, че не виждаме планината. Все още имаме спор. Това дали е връх Меджур, планината Меджур, или е на Враца. Ще разберем. И така. Обаче днеска няма никой. Освен да отидат на ресторантите и не му правят. Така че сега обръщаме за малко спокойствие и почивка от мен. Между другото, преди да отидете в Румъния, тук имате един мост, аз глупости говоря. Тук имате един остров. Това след него, което се вижда ето тук, сега ще го фокусирам пак, е от почти до моста, от моста до там долу някъде, доста нататък. Това е още един остров. И този остров е втория остров и след него вече идва Румъния. Така да ви го кажа. Имаме още една кораче. Говоря умалително, но въобще не е за умалително. Така както и да е. Така, преди да се отиде официално до Румъния, има два острова, които се минават и вие ги виждате. И така, а това зад мене, между другото, това сега ще ви го снимам долу, не знам дали ще мога да си представите точно как изглежда. Но това по принцип, така да кажем, е бариера, която пази да не навлиза Дунава, като дойде насам толкова много, че да прелива. Отделни мани, по които вървим, по които се вдигат. Не мога да ви го обясня, защото и аз не разбирам. Като не съм видяла механизма как работи, няма как да ви го обясня. Но общо взето има много такива предприети мерки, с които да пазят града. Обаче не знам през далечната... Не знам коя година беше, бях видяла 60 някой да беше, не знам тогава, някъде там. Гледах снимки как Дунава е прелял. Вътре в града беше влязло. И... какво е? За хората с лодките. Не, че сега не се случва в нормалните градове, на които няма Дунав, ама както и да е. Да се посмеем или не. И кораба отново се оказва, че е сръбски. Сега ще го обърнем, да го видим.
това увеличаване на тия зумването на тия телефони, които има като опция, те кара да се чувстваш вътре в Дунава. Швейцарско качество. Стига сме етапа. Видяхме корабите, стига толкова съм ви показвала. Сега е време да отидем към съществената част. Баба Вида. Кръстатата казарма не мога да ви я покажа сега. Евентуално до вечер, като изляза пак с моя човек този път. Казва се кръстата, защото е на кръст. Да. По принцип логично, но не винаги нещата, които са кръстени по даден начин, означават. Нали, това нещо. Общо взето така, но остана само още едно място да кажа, това Баба Вида, която крепост е символ общо взето на Видин. И така, малко почивка, преди да продължа. Не ми гледате, че съм се слушалки, нищо не слушам. В момента говоря, че нищо не слушам. Абе, красота един път. До нова седем. А тук има един ресторант. Да, ресторант е било преди време, когато е било доста известно. И там са провеждали балове, сватби и така нататък. Но поради наводненията, които се предизвикват, когато се качва нивото на Дунава, и прекалено честото наводняване, поне така казват, се е наложило да го затворят, просто защото естествено не за изгодно постоянно да се наводнява и да трябва да го преправяш. Това все пак са някакви разходи. Но всички казват, че е било много хубаво и кога е било? 95-та май е било последния път, в който се е провеждал някакъв бал, или 94-та. И после се е затворил и се му забравям името. Да, Телеграф май беше. Класик, Телеграф, да. И от тогава не работи. А пък казват всички, че е било много хубаво. Нема. Точно парка не мога много да ви покажа, защото има ремонтни дейности. Но поне тук цветята са топли. Са много хубави. Тия женички поддържат. Ева за което.
ако дойдете насам, да не мислите, че е нещо лично, но хората тук се тренчват във вас. Гледат ви все едно, че има нещо. Но не дейте го приемайте лично. Да. Но се втренчват. Да. Досадно е, дразнещо е, но такива са. Бочка. И така. Не е лошо. Сега ще отидем на Баба Вида. Ще ви покажа. Ще ви покажа и пътя към гребната база, където подновиха. Изглежда много готино, между другото. И там се ходи и карат кану-каяк или кану. Ако не ги различава. Уж казва, че има разлика, ама ако някой знае, мога да спори, няма нищо против. Но там спортуват. И има много дечица, между другото, които спортуват. Да. Така че да отидем към Баба Вида да видим. Казва, че Баба Вида е единствената крепост, средновековна крепост, която се е запазила в България. Като повече информация може да четете в Википедия, да се знае, но казва, че, поне така и пише, че строежът на тази крепост е започнал още през 10 век. 10 век. Да. И също така, че се е застроило върху някакви стари римски руини. Съжалявам, че ще служа, но пече. Лекичко на граз. Но точно. След повече информация може да набавите в книги, в Википедия, където ви е удобно. Просто заслужава да се види. И отвътре е страшно красиво, защото отвънка виждате просто някаква крепост. Обаче отвътре е същината. И се говори, че тунели, чрез които да стигнеш от тук в Румъния. Някакви под Дунав тунели. Дали е истина или не? Нали знаете, че във всяка легенда има малко истина, за да е легенда. Но да. Жабка. Сега ще се определим и ще минем пред Баба Вида. Точно срещу входа е билетния център, така че може да си купите и да влезете вътре. Май верно ще вали. Май познах. Не съм много сигурна. Но да. Чакайте сега да... Както и да е, каквато и да е. Топ!
Още взето, да. Красиво място. Има едно място баба вида, където се говори, че са обесвали хора. Не е окей да го показвам, така че няма да ви го покажа, така че когато решите да дойдете да видите, сами ще разберете, но това място няма да ви покажа. Защото ако е наистина така, и то мяза на такова, но ако наистина е така, не е хубаво това. Да. Тъй, че let's go! Между другото съм пуснала Action Mode. Да видим дали е толкова с Action Mode. Защото вървя и говоря. Да видим дали ще стане. А това тук е барутен склад. Казва, че е турски барутен склад. Така е пише, но не знам го колко е така. И така. Вижте. И така, за президента Окс до вечера ще се включим пак. И тогава ще видим нощния видео. Така че останете на линия.